кажете. Екипажите от съседна Турция, гърците, разбира се, както винаги, живо участват в битката, но най-добре до момента се разписват румънските екипажи като чуждо участие.
състезание. Няма тежки инциденти. Мога да говоря в личен план за състезателите при мотоциклетите, защото имам отношение пряко към това. Джиповете, както виждам, публиката се забавлява, интересно е, но при мотоциклетите надпреварата винаги е била по-забавна. Ние сме много повече хора, имаме много повече изпреварвания, а зрителите обичат точно това. Организатора се постара да има интересни маршрути в 30 дни. Крос клуб Кърджали помогна и цяло с организацията и всичко беше на ниво. Нямахме инциденти с объркани тракове или проблеми по състезанието. В разговорите с състезателите от цяла България, момчетата, разбрах, че също са доволни от траковете. Много интересни, забавни места имахме за преодоляване с средна и висока трудност. Натоварихме и машините, и ние самите се натоварихме достатъчно добре. Като за първи старт от сезона, мисля, че сезона тръгна много добре. Радвам се, че бяхме домакини, улучихме хубаво време, за да бъде забавно за всички. В личен план аз също съм доволен от себе си, защото успях на местна почва да спечеля първо место, което на моите години, като, как да кажа, като стар състезател да премериш сили с младите, е добре, когато успееш да победиш. Изморен съм много, но радостта от спечелването на състезанието е по-силно. Дано да бъдем домакини на първи кръг и следващата година. Виждаме, че от година на година се справяме все по-добре и сме натрупали достатъчно опит чувствие, за да искаме много домакини. А колко бяха мотоциклистите от Кърджали? От Кърджали представители при мотоциклетите бяхме 3 души, 2 млади момчета и аз. Общия брой на състезателите при мотоциклетите в моя клас беше 70 човека, плюс още 15 в един друг клас и още 10 в трети клас. Клас експерт беше най-голяма конкуренцията, просто броя на участниците е огромен, 70 човека. Почти всички бяха добре подготвени, на ниво, нямаше хора, които да не могат да преодолеят трасето, с малки изключения, но момчетата явно са се подготвили, тренирали се, дойдоха подготвени. Благодаря на публиката, която подкрепи този фест. Надявам се да останала доволна. Бръков връчва отличителните награди. Харман България! И номер 1 за Александра Ангелова, КТМ! Бобкат! Честито! И уникални награди имате удоволствието да получите, така че да се зарадвате, да занесете вкъщи и естествено да бъдат на вашите най-добри трофейни стени. Аплодисменти! Номер 2, Десислав Цеков. Хартрейс! И сега ви моля да се подготвите за вашите горещи аплодисменти за поредният победител в това издание на Кърджали 2016 Теодор Кавакчиев! Екстрим Тойота Венци! Теодор вече има своята завидна слава и извън пределите на страната, така че още веднъж дожда! Аплодисменти за победителите в клас профи!